Агресията не е решение. Готино е да подкараш лачена каляска, а? Виж го той с наточената пистарка. Готли е да го минеш, а? Ало! Не разбра ли, че трябва да се дръпне? Ти ли си царя на пътя или тя? А така! Я излез от колата на светофара, за да обясниш основните положения в живота. Това е ирония. Няма как да знаеш какво означава, ако в главата ти няма много книги, а коли. Затова да ти кажа, да си агресивен на пътя не е готино. Мощната, нова и хубава кола не ти дава предимство пред останалите. Напротив, трябва да пазиш останалите участници в движението и да не създаваш стресови ситуации. Ако ти си на пътя и видиш агресивен шофьор, не влизай в надпреварата с него. Ако имаш камера в колата, снимай и се оплачи в полицията. Ако станеш свидетел на агресия на пътя, обади се на 112 и се постарай с аргументи да предотвратиш физическа саморазправа. Дори и да сме свидетели, не трябва да толерираме агресивните постъпки. Нали запомни, няма значение кой си, няма значение имаш ли големи мускули или дебели връзки, няма значение дали някой те провокира и какво заслужава. При никакви обстоятелства агресията не е решение. Кампанията "Агресията не е решение" се финансира от Министерството на младежта и спорта и е част от Националната програма за изпълнение на младежки дейности по член 10А от Закона за хазарта 2017 година.